въпреки това и се, имаше период, в който се отложи матча, повлия и това на вашия отбор. Мисля, каквото да говорим, фактите днес са, че Марик не разиграва. Терена беше наистина тежък, но той беше задат от това тежък. Марик по-добре се посъди, оцелиха се моменти, вкараха се голът и напълно да се отбори. Поздравявам ви за което, ние сме далеч от това, което го казахме в предните матчи. Може би това не е най-съвременно за годината. Но си има своите обяснения, причини. Да събраха на нас много мачове подред. Нямахме прекъсване. Купа по 120 минути. Но това са наши проблеми, които трябва да се решим. Автогол по вратния момент ли беше в матч? Не би трябвало да е по вратния момент. Все пак си още първото по време. Един отбор, който е с характер и така, с самочувствие и увереност, би трябвало да реагира. Но бих казал, че тази купа, с която направихме за двойния фаут, който получи втория гол, може да беше обратно към 4-3 точка. Всъщност, според вас, коректно ли беше решението на съдията за двойния удар? Какво значение има това според мен? Според мен нашия съдия се опита да изчисти. Сега къде е похватно, къде е непохватно, не мога да кажа. Свирил го, ни трябва да, така да подредим нещата, че да не допуснем този удар и гол. Иначе извън емоциите от този матч, вие все пак като бивш футболист на Марика, сигурно така пазите добри спомени, макар вече да се изминали 15-20 години. Разбира се, винаги ми е било приятно така дупница като дойде и все още имам, така поддържам добри връзки и контакти с приятели, които ще се отговорят. Съжалявам успех на клуба, всичко добро на град Дупница и така.